Днес ще ви покажа как соцсистемата смазва друг елитен затворник – Константин Соколов. Той лежи в Старозагорския затвор до Живко Попов, но за разлика от него даже няма присъда. Обвиненията също са подобни – от валутни престъпления до шпионаж. Защото Коко е водещ специалист в туризма и работи в крупна австрийска фирма. А шпионаж при социализма означава едно – смърт. Всичко започва с отвратителна партийна завист. Продължава с гнусни доноси, с подхвърлени доказателства и завършва с арест на нищо не подозиращия Коко. Вместо да избяга и да живее ухолно на запад, той се връща в родината с доверие. Но не, всъщност, арестът не е краят. Той е началото на всички невероятни свръх надежди, които е способен да роди един човек. Страшна история, тази, която съм преживяла специално с Коко. И беше страшно, страшно. Тук на Развигор беше, знам колко месеца вече, не знам. Ми април, знаете, септември, април го задържаха, септември или октомври го преместиха в Стара Загора, директно без има брат. А къде го задържаха? В залата? Не, извикаха го и той си отиде. Извикаха го на нещо. На Развигор. Да. И там го задържаха. Да. И тогава научаваме, че по кои членове де-факто те го обвиняват, защото той беше само обвиняем. Да. Те бяха неговите, не си спомня вече, даже имахме едни фойерверки и за тях беше, имаше член, който притежава не на експлозивни такива вещества. Същия ден, това е дълга история, защо се стигна до там, в ЦК ми обясниха или държава. Аз на всички институции, като чуеха Соколов, по-точно Соколова, просто никъде не ме допускаха, но разбрах този, който ми даде обяснение от ЦК, ми каза, че има 200 доноса срещу нас. Примерно, че имаме 5 апартамента. Казвам, то може да се провери преди да задържите един човек. Шадривани в хора. Глупости най-различни. Същия... Луди хора, ви, бананова плантация. Същия ден над 30 човека дойдоха, направиха обиск в къщи, в къщата ни. Първото му обвинение беше по глава първа. Значи, за шпионаж. Шпионаж. Защото те му предупредиха в Австрия, не се връщай. Тебе ще те задържат. Той ви каза, аз не съм убил, не съм крал, за какво да ме задържат? На летището в Австрия ми казват, колко не се прибира в България, ще задържат. Викам, глупости, кой ще ме задържи, за какво ще ме задържи, нито съм откраднал, нито съм убил, само валута съм носил в тая държава. Първо е за шпионаж. Шпионаж, да. Шпионаж, защото работил съм с чужда фирма. След като го пуснаха, защото те го пуснаха без дори да му кажат извинявай, след толкова с време, тогава отидах да си търся нещата, бяха минали няколко години, една-две години, отивам да си търся главно следствено нещата. Защото бяха от сватбата на Дъщеряни, някакви записи, някакви спомени наши. И отивам като Самунски беше тогава шеф на... Той вика, виж какво, Донки, да ти кажа истината. Дойдоха Гелев, Бог да го съди, тогава беше един от служителите на второ главно. Зет му, това тъста му, който бил един много добър човек, беше заместник министър на вътрешните работи. И каза, дойдоха и ми казаха, че не може да издържи глава първа, да го преобразувам, вика, в криминално, защото той беше на Софийско градско. И аз викам, господин Кацамунски, това се записва. Аз носа, викам и да се го записвам в чантата, да знаете, нищо, че е главно следство. Да, бе, така беше, бе, Донки. Той му уверява, че така беше. Казвам го това, защото всички доказателства, аз с това си
С това си мислени, те подигнат едно обвинение, аз изваждам доказателство, че това не е вярно. Пак подигнат обвинение, аз пак вадя доказателство. Те пак много си измислят, пак аз доказателство, че не е вярно. А криминалното какво беше, което искаха? Криминалното беше... Първо валутният закон беше... Той беше представител на една австрийска фирма. Фирмата прави оборот, примерно 2 милиона. Да. Марки тогава, нали марки беше? 2 милиона марки. Неговият шеф, той има си тук в Българска народна банка, тогава имаха своя конто, номер, конто. Неговият шеф казва, изтегляш ми, и той има пълномощно генерално, изтегляш ми 1 милион марки, той има право да ги изнесе, и ми ги носиш в Австрия. Той с бордеро, изнася ги през митница, има печат на митница. Не бе, това ще го кажа сега, че единственият орган в България, който разрешава да изнесеш валута, това е банката. БНБ. И аз добре, че пазя документи. Всичките бордера ги пазех за изнасяне на валутата, която имах, и казвам, те викам, изнасял си валута. Чакайте бе, другари ли господа беше, не си спомням. И казвам, кой има право да даде? Банката. Ами ето ти бордерата бе. За всеко нещо, ама не може така. Как да не може? Съответно, тези пари не са мои. Тези пари са на него, и него го излъгаха, да дойде да преподписва австриеца, Лото Майер Лайцман. Излъгаха да подписва нови договори, той си имаше договор, и го задържаха на летището и му казаха, ти си задържан, ще говориш сега против Соколов, това го имаме писменно, ще говориш против Соколов, това направил, че ти е излъгал някакви глупости, такива простоти. Иначе нито дъщеря ти ще види, знаеш, знаем къде ти е адреса, и му взеха 200 000 германски марки. Гаранция. 200 000 марки, което той писа. Значи пуснаха го, отиде си. Никой не го търси за дела, такива работи. И най-накрая стана така, че той не си получи тези 200 000 марки. Писа до посолства. Той сега ги съди, ако се не лъжа, за Страсбург, не знам къде ги съди. Те 200 000 марки. Да, прекратиха. Това дело чак сега го прекратиха по давност. По давност го прекратиха. Ако 2 години 9 месеца, пробиха ми макулата на окото господин Генов, който още работи в главно следствено, един шизофреник. Как така ти го пробиха? Какво стана? С една линия, така замахна и ми удари и проби макулата. Аз централно не виждам сега. И този Генов шизофреник вика, тука ще умреш, тука ще останеш, рак ще те хване. И такива простоти. Пава в Развигор. Да, в Развигор. Нещо страшно. Всичките така да прозреят в истината. Нямаше да става това нещо. Но ми се сипаха нерви и здравето. Най-хубавите години и всичко от човешката злоба, мръсна злоба, това е. От човешката злоба. Завис и това е. Ние трябваше да отиваме в Австрия да работим, не знам дали Дончето го е казала. Наш познат беше открил туристическо бюро, беше платил тук в Техноимпекс и Технострой, да, заплати всичко предварително. Трябваше да отидеме, голями апетити за къща да ни вземат, особено пък като дигнахме и оградата. Голями апетити, един от водещите на това следствие. Много му беше харесал. Коцелев, да. Но най-гнусното беше, че когато се разхожда горе в Развигор има една голяма зала. И аз съм ходила с уния килии, които нямат прозорци. Нямат прозорци. Там. Пускаха ми. Като гласа на жена ми как плаче. Пускаха ми килийни работници. Като мислеха, че
Нещо аз съм направил. Такава простотийка. Да, как така, килийни работници? Провокатор. Става така, че те ми набиваха в главата. Абе, Коко, като те водят на някъде, ни наляво, ни надясно, все напред. Това нон-стоп ми се набиваше в главата на мене. Да. И аз се чудех, мая мусара, защо е така? Излизам и той ме среща. И този видях се с този старшина. И той ми каза, вика, знаете ли, коя беше последната заповед за вас? Ако мръднете наляво, надясно, опит за бягство, дръм и да ви гръмнем. Както обикновено, поръчката идва от министъра на МВР Димитър Стоянов. Но кой мислите и дават тласък? Служители на ДС, които лично правят престъпления. Един от тях, прочут на времето си секс-маняк, притиска Донка. Той не прощава отказ, не признава, не. Министъра на вътрешните работи Димитър Стоянов вика Коцелев, да, вика Коцелев и каза, Коцелев, на Соколов главата е тука, твоята е тука, избирай. И коя глава ще избереш? Ще избере главата на Соколов. И става така, че те избраха моята глава. Защо Димитър Стоянов толкова ви е нали, имал отношение към вас? Ще ти кажа защо. Аз ще кажа за Черкезов. Сега, Черкезов беше в инспектората. Не, Черкезов, Черкезов е бургазлия. Аз съм бургазлик. Да, баща и беше човек. Беше член на окръжния комитет на партията. И той, като член на окръжния комитет на партията, беше в голям конфликт с Черкезов, защото много нарушения той откриваше там и ги беше докладвал. Черкезов е шеф на окръжно управление на Бургас още тогава. Татко почива 86-та година и веднага след това започнаха нашите истории. Черкезов не забрави това, защото той беше без работа почти една година или повече. Направи го шеф на инспектората тук. Да. Аз имах смелостта след един инцидент да тръгвам да доказвам, че Ботю Гелев, пак Господа го съди, защото е починал, е изнасилил три момичета с побой едната. Това е на 30 март. Свикват партийно събрание във второ главно, защото този инспекторат, тогава Черкезов ме хваща, този инспекторат доказва, че това е истина, което казвам аз, и го викат, свикват партийно събрание да го изключат от партията и да го дадат на военизиран съд, защото те са военизирани, на военен съд. Същия ден са чакали няколко часа хората, които ги свикали на партийно събрание, защото на един друг служител, Калин Манов, баща му беше член на ЦК, успяват да кажа, че един престъпник, това беше целта на занятието, че един престъпник не може да обвинява един служител на държавна сигурност и на цялото семейство. И на първи го задържаха него. Това беше така бързата реакция. И оттам аз тръгнах този... Също се станало като оговорка между хора, една група от държавна сигурност, които решават да го вкарат. Натиска си, разбра коя съм аз. Познава, баща ми беше позната личност в нашия регион. Аз започнах да ходя по всички, какво се сетиш, никъде не ме приемаха, нито от Министерството на вътрешните работи. Димитър Стоянов беше министър, това е с негова заповед. Димитър Стоянов, как са го обработили, как са го навили, как е станало всъщност? И той ще откаже на Черкезов, шефа на инспектората, на генерал Черкезов, генерал Стоянов. Или пък ще... Гелев е дезет на... Или на генерал Баров. Казали са, били са предали на генерал Шопов. Шопов, да. Шопов. Обаче той казва, знам, че това момче е невидно, ама сега да се занимаваме, с него няма. И това са 3 години. И аз тръгвам по всички инстанции. Искам да ме приеме Димитър Стоянов. Междувременно Димитър Стоянов отказва. Обаче той става, вече все как не си спомням, какво му беше. Не, беше втория човек след Тодор Живков. И аз отивам в ЦК утре и ми дават пропуск, качвам се горе и още отваряйки вратата на огромния кабинет на господин Стоянов, на другаря Стоянов тогава, го започвам от вратата. И му казвам, че аз няма да позволя
Аз му казах първо, че аз знам много неща за него. За неговите действия в Австрия, за действията му като с емигрантите, преди които са още преди войната, в Австрия. И той тогава ме провокира, като ми каза, думите ми се запечатали в съзнанието, ми каза: Соколова, вие отново бъркате правораздаването в България с партията. Ние партията, докато каже ние партията, аз го апострофирах, права седяща пред него, защото той не ми каза да седна, и казах: коя партия? Партията на вашите родители? Или партията на моите родители? Или може би моята партия разреши на шайка генерали да се гаврят с хората? Той стана червен като запалка. Той кочервеня. Той стана леко, почна да се надига и каза, но и аз му казах: и вие някой ден ще отговаряте за всичко това. И с къв акъл отвори вратата и хукнах надолу по стълбите и не чаках. Треснах му вратата. Този прословутия Вотю Гелев, да. Той отговаряше за представители, английско говорящите представители от второ главно. Той, ти казах, че има изнасилване в истински смисъл на думата. Няма да споменавам момичетата и жените. Но след като разбра, че аз знам, аз не го познавах. И идват веднъж в Слънчевряк, в хотел, където беше канцеларията, и ми казват, че ме викат съседния хотел в една стая. И аз се чудя, някой ме викал. И аз се чудя кой ме вика, като предната вечер разбирам кой е той. Защото момичето, което той е, да кажа в кавички, изнасилил, може би не, идва и ми плаче сутринта и казва, така викам, помини се каква жена си. Не може някой да те принуди да легнеш с него, защото ти зависи работата. Защото аз бях... Чувствах ме като по-голяма сестра и винаги идваха. Те ми бяха женени, тези млади момичета. И ме викат в тази стая. И аз отивам, този послутия, Бог да го съди, Ботю Гелев. И ми вика в най-грубия тон, казва, лягай. Казвам, вие ме бъркате, аз не се казвам еди как си, аз се казвам Донг. Лягай, защото ще те такова майката. Викам, не знам дали точно моите ще можете, но ако можете, опитайте. Това е 82-а година. На мене ми се случва. 82-а година. Аз тогава започнах против него и 3 години събирах тези доказателства, убедих момичетата да кажат истината. 2 години инспектората на МВР го проверяваше случая, докато се стигна до това. Така започнаха, се навърнаха, да. Така се завързаха нещата. Без съд и присъда, но с белезници като за рецидивист, Коко Соколов потегля за някъде. Старозагорският затвор го очаква с садистично нетърпение. Той не подозира, че там ще стане лекар и заболекар, без понятие от медицина. Нещо страшно беше. Да. Страхотно беше. Наркотици много съм изгълтал. Ма то нещо ужасно беше. Едно такива унижения страхотни бяха. Взеха, нали, на която ме караха за Пловдив. И аз с белезници, всичко с белезници. Аз и държах си панталоните, защото бех отслабнал доста кила, бех станал 70 кила. На старшината му викам, ела да те почерпя, защото... Искам да ти кажа за Димитър. Не се чувствах... Виновен. Отивам там и ме приемат в приемната и един старшина ме приема и вика, Софианец, с белите покривки, така, гаджета, викам, не ме говорите глупости. И ме прие той и най-накрая ме вкарват в това. Така, пък преди това този Спасов ми говореше простоти, вика, сега като отидеш там, пъл ще ти фърват мечка, пъл ще изнасилват, ще прибият от бой. И мен ме вкарват в една килия, докато ни разпределят. И две не слушам. Единият, ти за какво си, бе? Единият вика, брат ми,
там се скарахме за имот и вика, като тъмън се беше навел да си бува обувки, да се секирата, да не му отрезах главата. Вика, бре, къде съм попаднал тук? Другия вика, циганче, едно много здраво така, вика, аз пък с зехта, приятел съм с шефката на една от шефките на окръжното управление на МВР с дъщеря ми, дъщеря им, и те ме хванаха с нея и ми скроиха капан и ме вкараха тук. А третия... За изнасилване. За изнасилване, да. Че съм опитал да се да изнасила, то ни в някаква вила го фанали. И третия беше един, който работил в Либия и вика, ходих на една сватба и минавам през нивата да си отивам до селото и изведнъж едни ме нападнаха и вика, скъсаха ми ланеца, вика. И аз какво да направя? Бой. И като скочих, вика, на него и с сабота, вика, отгоре и той издъхна. И аз викам, бре, и къде попаднах? И сега питат ме мене. Ми вика, ти за какво си, бе? Ох, и аз сега бързо мисля, викам, аз ли? Мани, скарахме с един и като ги изтресках, викам, и на место го оставих. На место го оставих. И с такъв респект всичките вече от мене, че аз един да съм убил човек. Ужас. Колко човека са те? О, доста беха. Там беше и по времето, имаше и турци по времето на този възродителния процес. Точно възродителния процес. Имаше даже един германец, който беше се опита да свали знамето. Свали знамето на Слънчев бряг, ако се не лъжа, който се запали там. Точно когато идва консула техния и приятелката му, той се самозапали. Той, когато обработват тези кабели, те ги обработват със спирт. И той събирал спирт и се лиснал със спирта. И се запава и почва да тича. Даже аз го бех гасил, имаше доста изгаряния, бех го гасил на тоя старшината, който беше с шинелом, с един такъв шинел голям. Го загасих, защото той гореше като факла, защото тича и вика, помощ, но той гори. Аз тогава бех болен, имах доста кръвоизливи на язва, бойна бронхопневмония, щех да умре и беха ме сложили в стационара, хем такъв болен и хем санитар. Да. И даже съм... Докато си болен да си и като санитар. Да, санитар, да. Санитар, имаме доста интересни случаи там. И Живко идват отряда, ние сме им взимали кръв на тях, лекарства са им давани, но никой нямаше допир с тях. Защото бяха особено опасни. Опасни. Опасни беха, защото ето той, то политически де-факто, те беха, той Сързогорски затвор е политически. Политически затвор, аз ме бехме изпратили там, защото аз не знам какво беше политическо, не бех осъден, шпионин, глупости, простоти, колкото искате. И той ми вика един ден, Коце, моля ти се, ако можеш да ми уредиш малко нагревки, той страдаше и синузите имаше, малко нагревки да ми се направят. И уредих там, направиха му, дойде той. Другото, което беше интересно, той когато си избираше леглото и все пак като дипломат от кариерата и самоясни някои неща, вика, казва, моля ти се, може ли леглото зад вратата да легна там? Викам, нямаш никакъв проблем. И той легна зад вратата леглото. Защо? Някой иска да го убие, да. Опита някой да го убие. Първо да го търси къде е. Той имаше един такъв страх, че може да го ликвидират, защото все пак той много неща знае. Имах един друг интересен случай, пак от същия отряд. Той беше български турчин от Каблешковско, някъде беше там. Беше дигнал 40 градуса температура и много интересно, че докараха го там в стационара, човек си отиваше. Нямаше го фелшера, никой няма и аз по-реших. Викам, че му бия аногин. Най-смешното е. Аналгин хинин,
Мобих, не, аналгини, гентамицин. Направих една смес, бихме мускулно. Нямаш понятие до този момент от това? Не, просто съм така чувал, че такива високи температури се взима проба за гентамицина, но си казах, викам, той човек е здрав и ще му бия, това няма никога да му стане. И му бих гентамицина и това. И се оправи. И човека с температурата му спадна веднага на 38. Значи обадихме се, това беше, ако се не лъжа, съботен ден, обадихме се някъде на обяд, в 9 часа дойде бърза помощ. Вечерта. Той щеше да си отиде, бихме инжекцията, почна да спада температура, зави го с мокри чершафи, идва доктора и казва, право колега, много хубаво сте направили. И човека го спаси и той вика, този турчин, вика, бате, кот, ще ти купа една риза, ти ми спаси живота. Обаче тази тематика отивам на свиждане. Той само прокурорката можеше да дава, да му дава, да ми дава разрешение, защото е следствие. Колко време не бяхте се виждали? Не, това първи път няма да говоря. Вечер исках всеки път разрешение за свиждане, да, защото той беше следствен 2 години, 9 месеца и 21 ден. Следствените обаче получават по-малко храна и по-малко зеленчуци, плодове. Когато си осъден, примерно имаш право на 5 кг плодове и зеленчуци, а като си следствен по-малко, защото сигурно по-малко консумираш. Той никога... Това е какъв абсурд е. Отивам, нося си на парче салам и той да му пика цигари. Той никога не е пушил през живота. Си викам, айде, провалихме го и него да пуши. Отивам и сега той ме пита, момчета за затворници приемат храната. Вика, ти на кого? Викам, на Сокол. Забати, коци ли бе? Вика, давай, давай, каквото имаш. Тоест, нощ, той вчера ми извади един зъб. Вика, значи не е той, е Сокол. Той му извадил зъб. Викам, ма, не, това и не е бати зъби. Не бе, бати коци, дай бе, Сокол фи бе. От втори отряд ли, трети, аз вече съм забравила. Дай бързо, каквото имаш тук, дай аз му. Той знаеш как ми извади вчера ми олекна зъба. Щях да падна. Какво ти каза Леля Ванга на самия тебе? Предсказа ли ти какво ще ти се случи? Не, не сме говорили. Не сме говорили. Аз винаги съм ми давал и пари. Но тя като видеше това... Като не видеше... ли предупреди за... Не. Не, като видеше този прокурор да идва, криеше ги, веднага криеше ги, вика, чакай да ги пребра. Интересно беше. Прокурора Вълча. Да. Не, ми, казвай сега. Ми, какво, ми, така, ми криеше си парите, разбира се. Криеше си. И най-интересното беше, че като ходим там, на гроба, всички свещи закасват. И скоро бяхме там. А моите гори. Те се обичаха много, по някакъв особен начин. И се явяваше, много интересно, се явяваше един бял гълъб. Сега там беше един бял гълъб. И седи, докато са седа, той седеше там. Анисим Христов е един много... Това е тя, сигурно. 100 на 100. Следващата серия очаквайте. Последният затворник в сериала. Как той оцелява в Пазарджик сред страстните мургави гиганти. Преди да хлопнат решетките, Георги Минев е красавец, бон виван, любимец на германките и разузнавач, виш пилотаж. Гледайте неделя в 10 сутринта и 10:30 вечерта. Обидите.